Здравейте, драги зрители! Започва това, което чакате всяка седмица, а именно отпечатъци. Във вестник Шуменски вести от 4 юни 1930 година намираме статия с автор Борис Сакъзов с заглавие «Шумен в миналото». Там четем. В началото на 19 век един от най-влиятелните хора в Шумен е бил Хаджи Сала, манавски християнин, дошъл изненадола в 1808 година. Той е бил доставчик на турските войски и защитник на християните. Спомагал е много за построяване на църквата Свето Възнесение и по негово настояване тя е направена тъй широка, както си е. Поминал се е в Шумен през 1837 година. Друг влиятелен мъж е бил Хаджи Пеню от Дюлгер Сокак, по занят Куюмджия, умрял в същия ден като Хаджи Сава. До 1830 година населението на Шумен е било най-вече земеделческо, но от това време насам занаечиите започват да преодоляват. Числото на занаечиството се е увеличило главно от пришълци, селенчета, които са постъпвали като чираци или калфи по разните занаяти. Към 1830 година евреите са били твърде малко, само няколко къщи. Те започват да прижат в града ни след Кримската война, най-много от Одрин и от Русе. За първи път редовна войска в Шумен е дошла от Цариград по Димитровден в 1826 година, около 6000 души. Понеже е нямало още казарми, войниците са настанявани да спят по къщата, където някои са били хранени от самите стопани. До Кримската война тютюнът е бил донасен от Тракия и бил продаван по 1 грош оката. След тая война обаче той е възкъпнал до 4-5 гроша. Тогава се е започнало и сеенето му в Делиурмана от турските земеделци. Пчеларство. Този стопански отрасъл е бил силно развит както в самия град, така и в околията му. Имало е пчелари, куанджи, с по 4-500 кошера. Мед се е изнасял от Шумен най-много за Цариград, а восък за Букуреш. През 1815 година цената на меда е била 25-30 пари оката, а на восъка 7-8 гроша. Към Кримската война медът е струвал вече 3 гроша, а восъкът 18-20 гроша. Бубарството е било по-слабо развито. Още през 18 век шуменските жени са отглеждали буби по къщата си. Пашкулите се сварявали и източвали на куприна от самите производители. Очаквайте продължение в следващия брой на вестника и респективно в следващия брой на отпечатъци. Прилистваме същия вестник Шуменски вести със същата дата и четем в хроники следната новина. Една изключително ценна и рядка находка. На 29-ти миналия месец работниците по новостроящата се линия Шумен-Карнобат, когато са копаяли основите за един мост на Златарската река в местността Дервентя, са изкопали една напълно запазена грамадна долна челюст на мамут с добре запазени два зъба. Местността, където е намерена челюстта на грамадното допотопно животно, е широка котловина с посока от село Златар към река Камчия. Челюстта е намерена на 7 метра дълбочина в нанесени пясъчни пластове. Тази извънредно ценна находка, с която много малко европейски музеи разполагат, е донесена и предадена в тукашния Околийски археологически музей, където интересуващите се граждани могат да я видят. Интересни неща се крият в недрата на нашата земя, драги зрители. Но на такава дълбочина, че само строителни фирми със специализирана техника могат да ги открият. И в днешно време се очакват подобни находки, особено по строежа на автомагистрала Хемус. Сега за сега не се вижда кога автомагистрала Хемус ще стане, но пък дано строителите да намерят нови артефакти, които да предадат на археологическия музей, за да бъдат чест и гордост за цялата ни нация. Вестник Шуменски вести се обръща към местните власти с редакционен коментар, поместен в броя от 3 юни 1925 година. Там четем. Вярваме, че мнозина граждани, разхождащи се вечер на чист въздух по най-многолюдната улица Славянска, са били принуждавани да си запушват носа с кърпи, когато минават покрай най-гъсто залесените места на инак хубавия парк. Нещо обикновено е, щом се стъмни към тия потайни места, скрити от погледа на минувачите, да прибягват някои чераци от съседната чершия и там да принасят благовонни жертви на растителността. Минете рано сутринта край парка,
И ще забележите, от всеки по-гъст шубрак да излизат, затягайки каишите на пояса си, същите тия щедри натурители, които сякаш нито санитарните власти, нито общинските агенти са в състояние да вразумят и да принудят да тачат обществената хигиена. Нека се вмени в дълги на полицията да ги хваща за ушите. Честно да си кажа, не знам колко градски туалет не е имало по чаршията и в градския парк на Шумен през 1925 година. Ама знам, че сега в Шумен има един обществен нужник. И ако те присвие нуждата... Мале, мале, мале! Но да не продължаваме с коментара, че нещо много се размириса. Хроника от 2 юни 1923 година, вестник Шуменски вести поставя един наистина важен въпрос. В хрониката четем: сега е сезонът на екскурзиите. Историческите забележителности в нашия край, главно в Мадара, Абоба и Преслав, привличат екскурзианти от всички краища. Обаче не всички тренове спират на спирка Мадара и често пъти минаващи екскурзианти само заради това отминават тия старини, без да се отбият да ги разгледат, въпреки голямото си желание. Не би било зле туристическото, а и археологическото дружество да направят постъпки пред дирекцията, да нареди, щото екскурзианти и излетници да могат да слизат на тая спирка от всички тренове. Явно държавата се е случила в молбите на местните и няколко години по-късно, през 30-те години на миналия век, в село Мадара се построява ЖП гара, която тържествено е открита от цар Борис III. През 2002 година обаче гарата е закрита с идеята да бъде превърната в музей. А в дописка от съвременния вестник от 2014 година четем, че селото отново разполага с железопътна спирка и влаковете спират там отново. Само дето не е уточнено, че става въпрос единствено за пътническите влакове. А бързите влакове пушат и свирят и пеят по своя си път. Да, с тази новина за село Мадара нашето първо предаване за месец юни завършва. До следващия понеделник!